Какво ми се искаше да знам в началото на 2024 преди правилата на СС за изкуствен интелект да ударят България? Защото следващите 18 месеца могат да направят или разбият вашата стратегия за изкуствен интелект. Ето защо това е важно. Новият закон за изкуствения интелект на СС влиза в сила тази година, но през 2025 доброволният кодекс за поведение при изкуствен интелект ще стане най-добрият приятел на вашия бизнес. Или най-голямото главоболие. И така, каква е работата? Мислете за кодекса за изкуствен интелект като ръководство, как да останете законни и етични с изкуствения интелект. Той обхваща всичко, от авторски права до киберсигурност и прозрачност. Подпишете го и ще получите повече правна сигурност, по-лесен надзор и златен билет за финансиране от СС. Звучи добре, нали? Но ето уловката. Малките фирми и стартъпите може да се почувстват притиснати. Големите международни играчи имат екипи за съответствие, местните стартъпи не толкова. Допълнителна документация, одити и технологични подобрения могат да изядат време и пари. Да поговорим за какво ако. Сценарий А. България се включва рано, правителството подкрепя и ние се превръщаме в център за иновации в областта на изкуствения интелект, изнасяйки интелигентни решения в цяла Европа. Сценарий Б. Само големите банки и корпорации могат да се справят, докато по-малките играчи отпадат от надпреварата за изкуствен интелект. Сценарий Б. Всички чакат по-ясни правила и повече пари, което води до застой на иновациите до 2026 г. В крайна сметка, следващата година е решаваща. Изпреварете и изкуственият интелект може да доведе до реален растеж. Чакайте твърде дълго и рискувате да пропуснете вълната. И така, ще я яхнете ли или ще я гледате как отминава?